Здравейте, а това е Рафаел Георгиев. Той е на 7 месеца и е изключително любвеобилно кученце. Дойде при нас съвсем скоро, от около 3 месеца и е невероятен сладур порода Йоркширски териер. Реално в момента трябва да излезем на разходка, но на Рафи не му се ходи, защото, както се вижда, седи на леглото и не иска изобщо да помръдне. Искаш ли да ходиш на разходка? Искаш ли да ходиш на разходка? След като с Рафи излезем на разходка, ще чета книгата, която в момента съм подхванала. Атомни навици. Изключително добра и препоръчвам с 2 ръце. И след това ще си уча материала за университета. Разбира се, нямам друг избор, тъй като скоро имаме изпит. И така, захващаме се да облечем Рафито. Преди да облека Рафито си направих едно кафе, за да мога да изляза навън, тъй като ще закусвам след разходката. Ето го и него, той е вече нетърпелив. Тук може да видите как изкъса от тапетите в къщата, страшно е. Наблюдава навън да види дали някой от познатите му кучета не е на разходка. Вчера така забеляза една негова приятелка и искаше да излезе мигновено. Ето го, вече го виждате, как се дърпа с каишката, иска да види абсолютно всичко, всичко му е интересно. И е с любимия ми свичер, на който пише Security Guard. Той изключително много отговаря на неговата същност, тъй като той наистина си е Security Guard, тъй като постоянно, когато, примерно, асансьора дойде на нашия етаж и просто някой мине отпред пред вратата, той започва да лае, да пази къщата и да пази нас като цяло. Когато види, че има някаква опасност, дори някакво по-голямо куче идва или пък някакъв човек, който за него представлява някаква опасност, той започва да ни пази, така че той си един наистина security guard. Много е сладичък. Ето тук виждате как се качва на тази бабунка. Изключително интересно му е. В момента чака да му се измият лапите. Общо взето той никога не влиза в къщата с мръсни лапи. И вече е измит и готов за игра. Хвърлям му любимата му играчка, този коледен елен, който по принцип в момента не е много актуален, но е един от любимите му, една от любимите му придобивки всъщност, с която често си играе. Както виждате, не я дава лесно. Общо взето това е денят му като цяло, изпълнен с игри, с ядене, с спане, но най-вече с игри, тъй като той още е мъничък и му е изключително забавно, постоянно иска да си играе. Също така той е закусил още в 7 часа преди самата разходка, така че в момента не му давам да яде, по-късно ще обядва. Това беше от нас за днес. Общо взето това е началото на деня на Рафи и моето, разбира се, в повечето случаи, тъй като не винаги аз го извеждам, но повечето пъти съм аз, така че да, това е всичко от нас. Рафи, ела да кажеш чао на камерата. Съм много рожева. Я да го видим. Рафи, кажи чао на камерата. Чао, чао.